Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента се намираме в Skin Dragon и се надявам впечатляващото интро да ви е харесало. Това е един нов сайт за CSGO залози. Както виждате, имате две игри, едната е CoinFlip, която мисля, че е позната на абсолютно всеки от вас. И втората е Dragon Wheel, а именно колелото на дракона. Както виждате, имате залог на бяло, което ви удвоява печалбата по 2, на синьо, което е по 3, зелено по 5 и оранжево по 50. Тук имате един раздел акаунт. Като цъкнете на вашето име, може да видите колко пъти сте играли, колко пъти сте загубили и така други простотики. На депозит може да си вкарате трейд линка и тук да си вкарате скинчета, ако искате да имате Embari. Embari е currency системата на самия сайт. Линкът може да си го намерите ето тук, като влезете в Steam, отивате на инвентар, после отивате оферти за търговия или trade offers, ето тук после, и това е вашият линк, ето така, след което го вкарвате и сте готови. Сега ще заредим моят инвентар. Ето го. Освен това, от тук може да си изкарате много готини скинчета, както виждате, това е инвентара на самия сайт. Имате много ножове, и то много готини. Други скинчета, имате даже и стикери и така. Освен това, може да използвате ето този промокод, ако искате да вземете безплатни Embers. Цъкате ето така Claim и получавате безплатни 25 Embers. Освен това имате и матч хистори, където аз не съм играл и нямам никакво хистори. И тук вече имате други, имате често задавани въпроси, обяснения за сайта и така. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесало, оставете ми коментар и може да влезете в сайта и да го разгледате и да подсъкате, ако желаете. И чао, чао!